Сливен преди 2 години той победи с 20.79 в едно изключително дъждовно време на мокра писта. Това беше личният му рекорд до този сезон, когато постигна 20.73. Да пожелаем успех на Петър Кременски. Той се устремява уверено начело на 200 метра. Да видим как ще излезе на правата. Доста сериозна е предината му. От около 5-6 метра Петър Кременски носи осмата титла на България от този балкански шампионат с 20 секунди и 80 стотни. Доста силен резултат за Петър Кременски. И така той печели за трети път балканската титла. Браво на Пепи. Много силно бягане, след като се представи и доста добре вчера в щафетата 4 по 100. След среброто в отборното бягане вчера, сега в индивидуалната дисциплина златен медал за Петър Кременски. Виждате колко уверено Петър Кременски си стреля, катапултира се от старта и отказва съперниците си да го гонят. Петър Кременски беше с класа над съперниците си. 20.79 за него, 21.50 за вторият завършил. Виждате с каква мощ завършва Кременски. Въобще не се виждат на този кадър съперниците му